Както всяка една научно-изследователска мисия, практическото създаване на ровера крие своите рискове и предизвикателства. Как посрещнаха трудностите Памела, Ивайло и Чавдар? Нито един от нас не е много добър в сферата на програмирането и в крайна сметка трябваше постепенно да се учим да се занимаваме с това. Също от началото си мислихме, че просто слагаш батерията и той тръгва. Да, че това е нещо като даденост. Обаче се оказа доста по-сложно пред мен. Трябваше да се създаде една схема с много транзистори, резистори. За да постигнат успех в рамките на срока за изпълнение, кадетите трябваше да си разпределят индивидуални задачи. Каква беше първата от тях? Съответно, аз се занимавах с бордовия компютър или така наречения мозък на нашия ровър, като освен отделните компоненти, които са свързани към него, свързах и една малка USB камерка, с която напълно автономно се взимат снимки на всеки 3 секунди. И след това имаме възможността да правим 3D карти с тези снимки. Към бордовия компютър постоянно тече интернет връзка и по този начин ние можем да изпращаме и да получаваме данни. Макар и готов за работа, бордовият компютър на ровера, както и всички електронни компоненти, се нуждаят от захранване. Захранването се извършва с система от батерии. Освен това от соларен панел, който зарежда батериите при наличие на силна слънчева светлина. За да функционира системата, е необходимо да се подберат правилно интерфейсите за комуникация с сензорите. Моята роля в проекта беше да програмирам отделните сензори, като например ултразвуковия сензор за разстояние, жироскопа, акселерометъра и да събирам информацията, която те дават, да дам на един микроконтролер, който обработва и казва на отделните компоненти какво да правят, например се движи напред-назад. Накрая оставаше роверът да бъде оборудван със система за задвижване. Дали това нямаше да бъде първият сериозен проблем в проектирането и разработването на робота? И всъщност това е нещо, което ми отне около 2 месеца, колкото продължи и самата програма. Тъй като аз бях неопитен и нямах идея как се създава нещо подобно. Буквално тръгнах от нулата, правих абсолютно грешни неща, постоянно разни неща горяха. Почти всеки опит завършваше с специални ефекти. Големи пламъци. Горене и да. След по-малко от 2 месеца работа, роверът трябваше да е готов за решителната фаза, а именно практическия тест. Дали кадетите успяха да задвижат робота, дали се умяха да спазят крайните срокове и как ще завърши мисия ровер? Вижте в следващата част. 3, 2, 1, давай!